Хванаха хероин за над 1 милион лева, скрит в колата на, българи на границата с Турция. Наркотика е намерен във фабрични кухини на автомобила след анализ от отдел борба с наркотрафика. Димитър Иванов ще ни каже повече за случая. И този анализ какъв е? Някакви подозрителни хора ли се проследяват? Или нещо друго? Или колата, маршрута? Добро утро! Добро утро от капитан Андреево, от халето за проверка на леките автомобили. Отговорите на всички тези въпроси очакваме от началника на митническия пункт Георги Господинов. Най-напред, как се стига до това разкритие? Преди няколко дни пристига този автомобил от Турция на влизане в България. Обикновено сме свикнали тежките наркотици да са в товарни автомобили. Този път обаче е бил в лека кола. Добро утро на зрителите. Както вече сме уведомили зрителите, знаете, че на митнически пункт капитан Андреево се провежда съвместна операция между Главна дирекция борба с организираната престъпност, Национална агенция за приходи, Агенция Митници и Главна дирекция гранична полиция. Именно резултата е, който постигнахме с това разкритие, в резултат от тези съвместни координирани действия. На 26-ти този месец пристига лек автомобил с български регистрационен номер. В него пътуват двама български граждани. Автомобила се управлява от българската гражданка. И автомобилът е селектиран за щателна митническа проверка, тъй като подозрението на един от пътниците, поведението на един от пътниците е доста подозрително. Задната гума се установява в подкалника допълнителна доработка, която е видима за митническите служители. Една планка видяхме на видеото, което вие сте предоставили, че изглежда малко съмнително. Изглежда съмнително, личи се, че има доработка и така служителите пристъпват към отваряне на тази фабрична кухина и там установяват общо количество 6 кг 120 г хероин. Казахте анализ на риска, казахте съмнително поведение. В какво всъщност се е изразявало то? На пръв поглед това е един лек автомобил с двама души в него, които се прибират от Турция. В конкретния случай пътниците са демонстрирали пред митническите органи, че са нормално семейство, което пътува на екскурзия за покупки, но броя на покупките и тяхното поведение показва нещо друго. Нашите служители са много опитни, ежедневно общуват с хиляди лица, които преминават държавната граница и много лесно е да установят кога някой се опитва да ги заблуди. Всъщност не сме свикнали в леки коли, не сме свикнали в такъв тип ушна екскурзия. Това нещо ново ли е? Или, т.е. можем ли да твърдим, че става въпрос за канал или по-скоро инцидент на пратка? По принцип наркотичните вещества по-често се откриват в товарни автомобили, но това не е първи случай на хероин. Имали сме рекордно количество над 100 кг хероин, който бяхме задържали в автомобил за лица, които се прибират за мюсюлманските празници от Република Турция към Германия. Така че не е единичен случай, но просто колата има по-малко фабрични кухини и да, факт е, че се предпочитат по-големи превозни средства. Казахте, че е било съмнително поведението на пътника в колата, не на шофьорката, на жената. Той е и задържан, на него му е повдигнато обвинение. Дал ли е някакви обяснения? Снети са обяснения на водача, но към момента са по досъдебното производство. Не мога да дам повече информация, тъй като предстои да се установи дали има и други съпричастни лица, които не са пътували. Тоест, по-скоро това става въпрос за човек, който само пренася, не е негова дрогата или не можем да кажем на този? В най-честия случай, но и по това досъдебно ще бъде изяснено, лицата, които ние залагаме, са само приносители, така наречените мулета, които срещу определена сума поемат да принесат различен вид стоки. Можем ли да кажем от началото на годината какво сочи статистиката на капитан Андреево, колко дрога е заловена? Завърна се сякаш тежката дрога. Бяхме свикнали няколко години да няма хероин, да няма кокаин, но напоследък вече има няколко такива случаи. Много засилено се работи по линия по пресичане на наркотрафика. От началото на годината имаме 19 случая, като за цялата изминала година имахме 19 случая. Тоест ние вече сме достигнали нивото на задържане, което имахме миналата година. Малко над 850 кг са задържаните наркотици на митнически пункт капитан Андреево. Основното трафикирано вещество е канабисът. То пътува в посока изход от Република България. Говорим за около 423 кг. И следващото по разкриваемост наркотично вещество е хероина. Там задържанията са около 417 кг. Не съм навлизане в България.
Те са навлизани в България от Република Турция, като обикновено ние сме транзитна страна за този вид сток. Аз ще да ви питам, имаме ли данни на къде пътува този наркотик? Предназначен ли е за България и в конкретния случай България ли е крайната дестинация? В конкретния случай предстои да бъде изяснено по досъдебното производство, предвид лицата, които са го пренасяли и количеството, но тенденцията е ние да сме транзитна страна, тъй като потреблението в България е доста по-ниско от това в Европейския съюз. За финал, няколко думи да кажем за пътя преди Капитан Андреево. В момента има близо 10 км колона от товарни автомобили, въпреки наличието на големи паркинги, създават предпоставки за инциденти на самата магистрала. Защо това е така? Изключително е засилен трафик след празниците. Знаете, наскоро бяха мюсюлманските празници и нашия Великден. Тогава имаше известен спад при товарните автомобили. Сега фирмите се опитват да наваксат с доставките. Създадена организация, всички трасета са обезпечени. Обработват се над 3000 товарни автомобила в двете посоки на денонощия. Но предполагам, в рамките на следващото денонощие няма да има струпване на товарни автомобили. Това са се натрупали по време на почивните дни, когато пътуват. Да, това е обяснението. Благодаря ви много. За финал отново да припомня, близо 10 км е опашката от товарни автомобили на магистрала Марица преди Капитан Андреево, така че ако пътувате в посока Турция от тук, бъдете внимателни. Понякога камионите се разминават в двете платна, така че вниманието на шофьорите трябва да бъде изключително засилено. Димитър Иванов, с последна информация, видяхте и какъв голям берекет за граничните власти има на този пункт. Сега към подробно